чуйте това слово. Битие 15, 5 стих. 5 стих се казва: тогава, като го изведе вън, каза: погледни сега към небето и изброй звездите, ако можеш да ги изброиш. И рече му: толкова ще бъдат твоите потомци. Сега, внимавайте върху това слово. Отива Бог, приятеля на... Кого Бог изведе от тях? Кой той? Авраам. Извежда Бог Авраам от тях и казва: излез вън. Излез. Кажи: аз искам да разбера този слово. Кажи: сърцето ми иска да го приеме. Аз съм готов за този слово. В името на Исус да има плод от това слово. Бог извежда Авраам вън, казвайки му: излез навън и погледни звездите. Какво му казва? Погледни звездите. Ако можеш да ги изброиш, толкова ще бъде твоето потомство. Докато Бог казва това на Авраам, той му го казва, защото Бог виждаше, че Авраам страдаше поради това, че нямаше дете. Изведи го вън и му каза: виждаш ли колко звезди има? Каза му: погледни звездите. Не му каза: мислиш ли за тях? Как са създадени? Как стоят там без да падат? Не са залепени, не са зашити. Те стоят там и не мърдат, докато аз не кажа. Той не каза на Авраам: мисли за тях, разсъждавай за тях. Всъщност Бог извика Авраам да му покаже и да му каже да направи нещо, което той няма да може. Авраам знаеше, като погледна звездите, че няма да може. Но когато Бог му каза: ще ти надам потомство, тогава той погледна, че може. Да преброи звездите Авраам не можа, нито може. Но да повярва на Бога, че ще има потомство, може. Защото Писанието след това казва: Авраам вярваше на Господа и той му го вмени за правда. Как разбираме, че Авраам повярва? Писанието казва, че Бог вмени доверието и вярата на Авраам в неговото име, в Господа, и го направи праведен. Праведен, защото повярва, че ще му даде потомство. Вие разбирате ли? Самият Авраам не може да има дете. Нито деца. Самата Сара не може да ражда. И двамата не могат. Имаше проблем вътре в тях. И не можеше да зачне. И Бог идва по време на големия проблем на Авраам и му казва: аз ще ти дам по-голямо потомство от всички звезди, които виждаш. Църква, искам да проумявате, Бог идва и говори на Авраам за бъдеще. Бог идва и говори на Авраам за бъдеще. Тоест, Авраам трябваше да се подготви. Авраам трябваше да се подготви. На вяра Авраам може да почне да строи къща за първото му дете. И хората ще го питат: защо си правиш още една къща? Защото ще си имал дете. Хората ще го гледат, ще се смеят, кажат: ти си на 150 години. Жена ти е на 150 години. Вие сте стари. Отробата е замъртвяла. Ти не можеш да раждаш. Но той, тъй като повярва на Бога,
той започва да извършва действие. Поради вярата си в Бога, той спокойно можеше да си построи къща за синовете си. Сега искам да проумете нещо. Няма значение в каква ситуация се намираш днес ти. Няма значение по какъв начин дяволът те угнетява. Въпросът е защо Бог изкара Авраам от тях. О, брати, шама сабрадуми. Кажи, искам да чуя Слово. Кажи, искам да го разбера. Чуй сега внимателно. Тогава го изведе вън и каза: погледни сега към небето и изброй звездите. Питам ви, през деня можеш ли да видиш звезди? Ето защо Бог изкара Авраам вечерта. Защото вечерта мъжът си ляга с жената. Вечерта жената си ляга с мъжа. И докато се стана на леглото, жената почва да реве и да се оплаква: толкова години нямаме деца. Мъжът ляга до жена си през нощта, до нея, и започват да си споделят абсолютно всичко. Тогава Бог вижда мъката, тогава Бог вижда проблема, който те имаха, и каза: ще използвам звездите, които аз създадах. Ще използвам небето, за да насоча видението не към твоята стая, защото твоята стая е пълна с отчаяние. Там твоята жена плаче, там ти съжаляваш, там ти ревеш, там ти си отчаян, защото в твоята стая има само оплакване, че вие нямате деца. Пристани и излез вънка. Излиза вънка и му показва цялото небе. Виждаш ли всичко това, което аз сътворих? Небе сътворих, звезди сътворих и сега потомство ще сътворя. За да имаш потомство. Докато той стоеше вътре в тях, нямаше да види колко на брой потомството му ще бъде. В час ли сте? Промявате ли? Наистина не разбирате това, което говоря. Ако той беше останал вътре, никога нямаше да види колко на брой ще да бъде неговото потомство. Но когато разговаряше с Бога вън, наяве, той беше съсредоточен. Кажи, съсредоточен върху това, което Бог му казва, и това, което Бог му показва. Ето защо днеска много хора им куца вярата. Защото нито чуват Бога, нито виждат това, което им показва. Те винаги са там. Те винаги мислят за това, което е проблем в отробата им. Те винаги мислят за това, което е проблем в мъже. Те са винаги изгушени, плачат: о, мъжа, о, жено, много те обичам, аз не мога да забременея, ние имаме проблеми. Не е въпросът това. Стига, излез вънка, чуй Божия глас, виж какво той ти обещава, повярвай го, Бог ще го отмени за правда и ще роди сила в живота ти. Ти трябва да се откажеш да гледаш на твоите проблеми като проблеми. От години насам Бог ме кара да виждам проблемите и да им казвам в името на Исус: вие не сте проблеми. Опасенията, и да кажа в името на Исус: ти не си опасение. Опасение ли си? Проблем ли си? Сега виж какво казва Словото. Словото казва, че ако повярвам в Бога, че ако поискам в Бога, че ако клекна на колене, че ако се моля 3 пъти, както Илия го направи, аз ще имам пробив. Но за да се докопам до Словото, на мен ми трябва сила да се изправя. За да се докопам до Словото, на мен ми трябва сила да се изправя. Елисавета също не можеше да забременява. Аз не знам за Елисавета, излежат устата. Просто събран. Нямах мисъл да го говоря. Той излезе, но Бог иска сигурно. Елисавета също не можеше да забременява. Но Бог изпрати ангела си. Защо Елисавета? Виж каква е разликата. Елисавета и Захария били в храма и служили. Къде е? В храма. На кого служили? На Бога. Авраам къде беше? Авраам къде беше? В храма ли? Не беше в храма. Беше в къщата си. До жена си. Едните стоят и се отчаиват
другите служат. Едните стоят и се очакват, другите служат. Кажи, аз ще продължа да служа на Господа без значение какво се случва в живота ми.